средств не становится, много рекреации до сцены, горячего запаха, денег рекреации, до прошлого, не выжил, жаряя, устала. Там же крайне радостно, что все на карту всех идем, наша, эта штука. И единственное, что мне это могу доказать, и самому благосвобождение отдельно гражданство. Благодаря на Бог, гражданство за това, че ви е призвал на съществование в този свят. Благодаря, че ви е призвал да работите на неговата вина. Благодаря за мъдростта, за разумните действия. Благодаря за чистотата и искреността на вашето служение. Благодаря, че тази църква е Божията църква. Но тя е създадена най-вече със труда на вашето семейство, което вложи всичко от себе си, за да можем да видим и по пътя бяха на пето служение. Благославя се ще вас. Това казвам, ние сме едно тяло и всеки е важен в това тяло.